Здравей, любов моя! На този прекрасен ден, деня на влюбените, с помощта на нашите приятели от МОЛ Варна, съм тук, за да направя най-голямото признание, че те обичам, че ме прави щастлив, че всеки един миг с теб ме кара да се чувствам жив. Осъзнах, че не е важно да намериш човек, с когото да живееш, а да намериш човек, без когото не можеш да живееш. Искам с помощта на всички наши приятели от мрежата да те попитам, би ли продължила живота с мене, би ли ме правила щастлив, би ли ми дала възможността всеки един момент да ти доказвам колко много те обичам. Обичам те с цялото си сърце, обичам те.